може да изказвам мнение по абсолютно всяка една тема. Като гледам, абсолютно всеки е станал крайно компетентен за всичко. Ма каквато и да било тема, веднага може да се изкаже, да го поста с едни тежки музички това клипче, с едни субтитри вече големи в различни цветове, колкото повече може да натърти на собственост на това мислене и на това мнение. И нито си се образовал по тази тема, нито си професионалист, защото няма как да бъдеш професионалист на всяка една тема в този живот. Или въобще добре, че поне има някакво критично мислене, въпреки че не много хора знаят явно критично мислене какво значи, защото гледах Big Brother и едната си мисли, че критично мислене значи критика, което просто не ми се коментира какви с тия хора, какво се случва, на колко години сте на 30 плюс. В смисъл, извиняема, не знам. И това да живееш в социалните мрежи, там да се сравняваш постоянно, как изглеждаш, как кола караш, какви пари имаш, къде пътуваш, кой какво е направил в живота си, колко е напред, колко не е напред. Всеки си има своя път и своя тайминг, по който да върви и не всеки трябва да бъде като другия. Това страшно много ме дразни и много се радвам, че по някакъв начин моето мислене и моето събесъзнаване е такова, че аз не се влияя от тези неща. Не знам вие как сте, дали по някакъв начин ви влияе, би било нормално в един даден момент, защото това е, което е в моменташния свят, дигитален. Хората не могат да си говорят навънка вече. Крайно много си мълчат. Аз ходих на някаква тренировка такава, групова, те седат и си мълчат през цялото време, те не си казват една дума, че е светната лампа. Така съм по-яка. И аз им викам, добре бе хора, викам, вие не си ли говорите, викам, докато чакате да почне това. И те седят и мълчат и гледат като треснати. И аз викам, добре, за кой път сте на тази тренировка? И тогава нещо в тях се отприщита, почнаха нещо да се приказват. В смисъл, хората по никакъв начин вече не могат да говорят един с друг. По-хубаво речникът и беден, ама чак па толкова, не знам. Като гледам с мрачното настроение, с мрачното време, идва и мрачното ми настроение. Направо нямам думи. Ама това са истините от живота. Аре, пак стана 3 минути плямпане, но просто обичам да си приказвам. Хората ме гледат отстрани, че мятам ръце и говоря нещо. Айде, чао, лек вечер, това е, сега толкова.